Здравейте хора, днес отново ще играем FC. Нека да започваме. В днешното видео ще изиграем 3 Division Rivals мача. И колкото мача спечелим, толкова пакети ще отворим. Ще отворим... Само да ги намеря къде бяха. Ето тези пакети ще отваряме. Имаме 3 мача и колкото мача спечелим, толкова такива пакети ще отворим. Нека да започваме. С първия Division Rivals матч, head to head. Така, ето го и нашия опонент. Първи опонент за деня. Който се казва CR7. Нека да видим отбора. Добър е отбора. Това е наш отбор. Топка за опонента. Ларсън. Витиня. Кейн. И той също има Кейн. Гаринча. Няма ли нарушение? Да, има. Караспоял застава за топката. Центриране вътре. Куртуа се намесва. Куртуа. Подаване за Хари Кейн. Той връща назад към Райт. Бройне. Беше този пас на белгиеца. Не можахме да разберем. Тъж сега за нашия отбор. Каптевиля. Паза Кварацхелия. Кейн. Добри финтове на англичанина. Кейн. Удари, това е 1-0. Побеждаме в резултата. Още в 17-та минута откриваме резултата. Гол на Хари Кейн. Удар! Накосам от гредата. Да, норма. Вентиас. А също след няколко дни мисля, че на 29 идва вече и Team of the Season. Там ще има пак опенинг. То доста голям. Защото имаме към 40 000 гема. Фал сега. Каптевиля. Каптевиля подава на Гаринча. Доста добър пас. Райт. Дебройне. Ларсън. Хари Кейн. Кейн, браво, накара споя в добра намеса на испанеца. Рацхиля. Кейн не успява да се спре топката. Хари Кейн. Дебройне. Родриго отнема. Каптевиля. Рацхиля. Хари Кейн. Хари Кейн с финтове. Директно отнема топката. Бернардо Силва. Ларсън. Кейн. Добра намеса. Гаринча. Кейн. Пуска на Кварацхелия. Само що вратаря. Кварацхелия. 2-0. Последните минути на първото полувреме отвояваме резултата в наша полза. Опонента прави смени. Май вратаря смени, ако не се лъжа. И това е края на първото полувреме. Нека да се мятаме към втората част на матча. Кейн. Разхиля. Родри. Тевиля. Рубен Диас. Карлес Пуйол. Гаринча. Браво на Гаринча. Центриране. Не се получава. Грешка. Но там има засада. Можеше съвсем спокойно да стане тази 3-0, може би, но... Ще засада. Витиня. Бернардо. Хари Кейн. Удар!
Помислих си, че ще ни вкара гол от тук. Каптивиля. Кварацхелия. Наката. Хари Кейн. Си го му отнема. Деликт. Педри. Родриго. Наката. Никой не може да спре Наката. Удар! Само Неверсон. Дайте, че наши поемите сме вратарите. Центриране там. Рубен Диас! 3-0. Никой не го пазеше португалеца. Нямаш как просто да не вкара. Никой не го пазеше и това е 3-0. И да, пише реч куитва. 3-0. И наш опонент реч куитва вече. Няма смисъл да играе повече. Се видя, че ние ще печелим този матч. Да. Реч куитна вече. Зико. Витиня. Ларсън. Пуйол. Наката. Кварацхелия. Добри финтове на Кварацхелия. Педри. Педри пуска Кейн. Кейн се върти там. Кварацхелия. Удар! Удар! Какъв гол само на Кварацхелия! Какъв гол само на Кварацхелия! Майко мила! 4-0! Доста добър гол. Доста добър гол. Стата вече е 4-0. Макар че гръмщо бота, наистина доста добър гол на Кварацхелия. Ларсън. Де Бройне. Бернардо Силва. Зико. Хари Кейн. Кейн ще има ли удар? Удар. Само нормално. Добра намеса от нашия вратар. Горе е сега. Центриране. Карлес Пуйол скача. Нямаме. Удара на Де Бройне. Кварацхелия блокира удара. Доста изморени вече нашите играчи. Витиня. Кинг чисти топката и това е последния съдийски сигнал. Доста лесна победа с 4-0. Може би ще отворим пакетите накрая на видеото. А сега да отваряме вече един пакет. Тук 2000 джема вече сме назад. Остават ни още два мача. Видим колко от тях ще спечелим. И късмета към втория матч. Ето го и втория опонент. За нещо видео. Нека да видим и неговия отбор. 91 оверал. Правилно, но Мендес като CDM, не знам. Нека да видим колко е добър всъщност нашия опонент с този отбор. Отнема Родриго. Тиери Анри. Браво на Карлес Пуйол. Родриго. Кварацхелия. Финтове на Кварацхелия. Още Кварацхелия. Подаване за Родри. Родри. Но мен сблокира там удара. Анри. Доку. Кудус. Мендес. Доку. Право на Рубен Диас. Наката. Кейн. Пас за Кварацхелия. Кварацхелия! И това е 1-0. Грешка на Деликт, от която Кварацхелия се възползва по възможно най-добрия начин. Отбелязваме в 19-та минута на матча и откриваме резултата.
Тиери Анри. Доку. Кудус. Браво. Каптивиля. Кварацхелия. Фейнтове на Кварацхелия. Ким Мин-дже не може да го спре. Кварацхелия все още е с кожаното кълбо. Удар! Ще има ли? Доста добра намеса. Виждаме чак тук къде. Фръкна топката. Пуйол. Педри. Гаринча. Браво на Гаринча, измъква се. Гаринча. Не успява да центрира там. Педри. Тиери Анри зад него. Анри му отнема. Шанс за атака. Кудус. Кудус. Рубен Диас отнема. Гаринча с финтове. Браво на бразилеца. Все още той. Фейк шот. Гаринча. Директно отнема. И край на първото по време. Резултатът е 1-0 за нашия отбор. Доста добро първо по време, да кажем. И начало на второ по време. Анри. Анри. Кейн отнема. Гаринча. Доста е бърз, Гаринча. Доста е бърз. Кейн. Карлес Пуйол. Ще има ли центриране? Няма да има. Доста добре се обръща Пуйол. Фол няма ли? Да, има нарушение. Матеус влиза и Бенасер. Как фал е за опонента ни, бе? Тези eSports ни уганява си оправят играта. Бутат Карлес Пуйол и фал е за нашия опонент. Не мога да разбера. И eSports не мога да ги разбера. И сега ще ми даде гол, нали? Да. Да. 1-1. Гол на Даниел Перейра. Как това е нарушение за нашия опонент, като... Няма да говоря, просто няма да говоря. Тази игра е... Всеки път ме очудва eSports. Всеки път ме очудват. Кварацхелия. Наката, удар. 2-1. Айде. А дори играчите на момента не са на нормалните им позиции. Както виждам, мисля, че Матеус играе като защитник. А той е полузащитник. Да, ето. Матеус играе като защитник. Центриране Кейн. Родриго. Кудус. Тиери Анри. Браво. Кейн. Кварацхелия. Изморени са вече играчите. Нямат сили да търчат. Родри. Кейн. Удара на Кейн. Блокиране. Последни минути. 67-та. Корнер. Рубен Диас скача в ръцете на вратаря. Педри. Едното добавено време. Кейн. И това е последния асистски сигнал. 2-1 за нашия отбор. И ще отваряме още един пакет. 2 пакета вече. Това означава 4000 джема. Ще дадем. И последен матч. До тук 4000 джема вече са изгърмяни. Последният опонент за днешното видео. Нека да му видим отбора. 93 оверал.
And without doubt, a match with the potential to bring genuine excitement. What might we see today, Stuart? Well, Derek, we can talk about coaches and their methods, but it's now down to the players. Haaland. Which ones are going to stand out? Who will affect the game? And De who will have Bruyne. the greater desire? It should be a Кварацхелия. cracking game, though. Връща назад към Тах. Bellingham. George Best. Джордж Бест. Ще има ли центриране Doesn't сега? have to do it on his own. Върти се. And he might be Центриране. free here. And the flag Много е has gone засада up. там. Well, he has to Но work все a пак lot more вим to stay топката. onside there. He didn't read the situation at all. Донарума. Пас за Гаринча. Добре, Гаринча скача. Кейн. Гаринча. Garincha. Гаринча срещу Тах. Тах е по-високо от Гаринча. Тут доста. Rodri. Родри. Удар на Родри. Well, nowhere close to the goal when all was said Над and done. вратата. Well, from that sort of position, you should really be testing Out. the goalkeeper. Has to hit the target. It's not a Грешка. good attempt. Израза от там обаче отнема. Well timed tackle. Джордж Бест. Халанд. Право на Родриго. Garincha. Гаринча. Ето на бразилеца. Никой не му се открива. Ето сега Педри. пас. Педри. Удар на Педри. Well, it didn't really Пак go на according to the вратата. script, did it? Well, the less said Какво се about случва, that, не the знам. better, because that's a Някой удара really poor attempt at и the end. батъра над вратата. Аут отново. Нойер. Manuel Akanji. And Bellingham. Белингам. Best. Jude Bellingham. Белингам. Връща за Джордж Бест. And Best has it. Трезиге. Халанд. Showing patience Стана as well лошо. as Халанд. persistence in the build-up. And that's Право на fantastic Донарума. goal Корен за keeping нашия to опонент deal сега. with the danger. Центриране. Трезиге. And a Право на little too Донарума. close to the keeper in the end. Чисти сега напред. Кейн. Канджи. Jude Bellingham. Джордж Бест. De Bruyne Де now. Бройне. De Bruyne has Фейнто на Де support. Бройне. База Бест. Ким Мин-Дже. And it will be a free kick to Real Madrid. Имало нарушение. Ким Мин-Дже. Какъв е този пас? Ким Мин-Дже към Кварацхелия. Е заразу. Bellingham. Белингам. Върли Халанд. George Best. Бест. Право на Каптевиля. Кварацхелия. Harry Kane. Кейн. Well, wait, don't go anywhere. We're Право на going Гаринча. Гаринча срещу вратаря. Гаринча. 1-0. There it is. The Отново повеждаме в резултата. Точно последната секунда на първото по време. So the match is restarted. Имаме 1-0 резултата. here. The first half Край на here първото по comes to време. an end. Нека да си мятаме направо към втората част на матча. So deciding to make a personnel change at this juncture. Топка за наш отбор. Кейн. Second half Кварацхелия. underway with Real looking to Rodri. build upon a positive first half showing. Кварацхелия. Педри. Гаринча. Garincha. Браво на Гаринча. Тук няма ли нарушение? Съдята мълчи. Holland. Често нарушение имаш тук, но съдята не даде такова. Педри. Well, gifting away possession. Наката. Гаринча. Кейн. Kane. И тук отново няма нарушение. David Trezeguet. Джордж Бест. Tidily played. Браво на Ким Мин-Дже. Ким Мин-Дже. Рита напред, каквото стане. Тъж за опонента. Но те е 60-та. Защото е 1-0. Браво на Наката. Наката. Удар. Regain possession here. Так блокира удара. Кварацхелия. Трезиге за Джордж Бест. Добър пас за Кварацхелия. Forward. Финтове. Пас за Трезиге. Trezeguet. Браво на Рубен Диас. Cleared away. Кварацхелия. Кейн. Kane. Here's Garincha. Има Real фал вече. Madrid having Най-накрая awarded a free kick. дадаха и на нас фал. 8 They влиза have на elected място на to Халанд сега. go to the bench at this stage of the game. Как бъгна тук само играта. And И the какво goal се is in. случва? Карлес Пуйол вкарва с глава. Но как само глична играта. Дали ще видим на повторение? Well, just look at Да. this. He's so alive to the situation. Педри и Рубен Диас се бутат.
Мисля, че Рубен Диас подаде и кара с глава. Но как само глична играта? За пореден път. Излагаците на EA Sports. Които никога няма да си оправят играта. Никога. Рубен Диас. Браво. Кейн. Подаване за Гаринча. Ще мине ли подаването? О, браво на Гаринча. Греда. Греда на Косъм. Тата да стане 3-0. Ноя. Тах. Трезеге. Педри. Наката. Гаринча. Дори финтове на Гаринча. Тъч. Но те 90-та вече. И може би нашия опонент реши да рейдж квитне. Точно последните минути на матча. Ами да, рейдж квитна. От те 90-та, но нашия опонент реши да се откаже от матча. Наката. Удара Наката. 3-0. Това финеска само на Наката. Доста добър гол. 3-0. Белингъм. И това е последния съдийски сигнал. 3 матча, 3 победи, 3 пакета, 6000 джама. Без проблем спечелихме и този побой. И нека сега отворим пакетите. Да, отново да не ме скамат EA. Но... И нека сега да ги отворим тези 3 пакета, които ще им сторят общо 6000 джема. Да, отново да не ме скамат, но... Къде ви? Все пак това си EA. Пакетът е този. А шанс да пакнем 97 е под 1%. Под 1%. Така че... Нека да отворим просто, каквото стане. Така че нищо няма да пакнем, но нека да видим. Локаут. Ай, нещо голямо. Моля ви, ей, моля ви. Какво е това, бе, човек? Какво е това, бе? Майко мила, бе. Майко мила. Майко мила. Айде, бе, нещо голямо, бе, ей, бе. Нещо голямо, бе. Нидерландия, какво е това, бе? Майко мила. Майко мила, майко мила. 52. Пак много зле. Много зле, много зле. Айде, последен пакет. Нещо голямо. Моля ви, моля ви. И пак най-големия ел на света. Еми, затова по-добре не си давайте джемовете за тези пакети, защото виждате, че нищо не се паква от тук. Имам още 31 000 джема, които ще ги пазя за Team of the Season на евента. Колко струва поне 92? Колко струваше? Мисля, че 5 милиона. Къде видим, къде беше? Да, който дори няма може да се продаде, така че пълен ел. А вие не забравяйте да се абонирате за канала, поставите един лайк под това видео и един коментар под това видео. И напишете в коментарите каква игра да игра следващия път. И така. Ще се видим отново в следващото видео. До тогава и чао!